Според областният управител Стефко Бурджиев, ако се възстанови ферибота Русе-Гюргево, ще бъде облекчен трафика на Дунав мост, докато трае ремонтът му в румънската част. Фериботната връзка беше закрита преди 18 години като икономически неизгодна. Сега губернаторът предлага румънската фирма-изпълнител да посочи конкретните габарити на превозните средства, които ще могат да се качват на ферибота. Той предлага да се определи и часови пояс, в който да се превозват извънгабаритни техники. На съвместна среща преди дни с всички заинтересовани институции от двата бряга на реката беше уточнено фирмата-изпълнител да изготви линеен график за етапите на строителство. Основната реконструкция на шосейната част трябва да приключи до 15 декември тази година. Румъния финансира строителството с осигурените 10 милиона евро от еврофондовете. Договорът с компанията предвижда да се ремонтира и укрепи моста, като се рехабилитират и пътищата за достъп до митническите пунктове. Българската страна от моста беше преасфалтирана преди 3 години. Лошите участъци бяха оправени през лятото за 60 годишнината на Дунав мост. Денонощно моста пресичат до 2000 камиона, 25-30 автобуса и 1000 леки коли.